33 заявления за финансова помощ за енергийна ефективност са подадени към момента по програмата Региони в растеж, съобщи кметът на града Йордан Йорданов. Той уточни, че собствениците на апартаменти в жилищните сгради са успели само за няколко седмици да учредят сдружения и да кандидатстват за финансиране от Европейската програма. Припомняме, че средствата по програма Региони в растеж за саниране на жилищни блокове в община Добрич са около 3 милиона и 200 хиляди лева. До 8 април беше срока, в който можеше да се подават заявления за финансова помощ по енергийната програма енергийна ефективност в административните и жилищни сгради. Това е към програмата Региони в растеж. Крайният срок беше 8 април. Към момента, към днешна дата, са подадени 33 заявления за финансова помощ. Като една голяма част от тях са разгледани и мога да ви кажа няколко критерия. Едни от основните така, моменти и броя на точките, които даваме при оценка на тези жилищни сгради, и ако те са построени преди 31 декември 69-та година, съответно ако граничи с повече от един обект, включен в основния списък, в момента се разглеждат абсолютно всички подадени заявления, прави се оценка на тези сгради. Мога да кажа тук, че е избран изпълнител за обследване на тези сгради. Миналата седмица имахме такава процедура. Така че в най-кратки срокове те ще бъдат обследвани и ще започнем така процедура по избор на изпълнител. Очаква се изпълнителят да бъде избран в рамките на няколко месеца. Паралелно с това се изпълнява и Националната програма за енергийна ефективност на жилищни сгради. 8 блока по нея са готови вече с обследването. Там предстои процедура за избор на изпълнител на самото саниране.